Добър вечер! Утре времето отново ще бъде слънчево, но и с малко по-високи дневни температури между 29 и 34 градуса. В следобедните часове над източните райони ще се появи купеста облачност, но превалявания са малко вероятни. Възможно е обаче краткотрайно да превали на изолирани места по Северното Черноморие. Вятърът ще е слаб от юг-югоизток. Температурите на въздуха по крайбрежието ще са между 27 и 30 градуса, а на морската вода от 25 до 27. Вълнението на морето ще бъде около 1 бал. В планините също ще е слънчево с купести облаци след обяд. По билата ще духа слаб до умерен вятър от север-северозапад. Дневната температура на височина 1200 метра ще достигне 21 градуса, на 2000 метра около 13. Атмосферното налягане ще е малко по-високо от средното за юни. Област от ниско налягане ще е причина за облачното и дъждовно време утре на британските острови. Краткотрайни валежи ще има в Западна Европа, Германия и Австрия. Над останалата част от Централна Европа ще е предимно слънчево. Над южните райони на континента ще остане слънчево, а в източна Испания все още и много горещо. Краткотрайни превалявания ще има в следобедните часове на места в Италия. Над Балканите ще е слънчево, след обяд и горещо. У нас през следващите 3 дни времето ще бъде предимно слънчево с купеста облачност в следобедните часове около планините. Максималните температури ще са между 30 и 35 градуса, малко по-ниски по Черноморието. Това беше прогнозата за времето. Приятна вечер!